Здравейте с новините по света и у нас. Всички лични лекари, които са посетили столичната регионална здравна инспекция вчера, са успели да вземат известно количество ваксини, но не и цялото заявено. В момента в инспекцията има над 5000 дози. Това заяви в студиото на Денят, започва директора на столичното РЗИ. Целта, която ние имаме в столична РЗИ е да имаме по-голяма обхватност на вакцинацията и имаше реална опасност от това, ако ние дадем заявените количества на първите пристигнали при нас общо практикуващи лекари, да няма достатъчно ваксина до края на деня в инспекцията. Това вече е поправено. Ваксини в столична регионална здравна инспекция има. Общо практикуващите лекари могат спокойно да взимат вече ваксина от София. Във Варна има 5 места, където хората могат да се вакцинират. Създадени са зелени коридори. В 5 ОДКЦ зеленият коридор през седмицата е от 12 до 15 часа, а през уикенда от 9 до 14. Там могат да се имунизират около 150 души на ден, каза управителя на заведението. От вчера в града има проблем с наличието на ваксини, каза още доктор Галина Павлова. На ДКЦ 5 са дадени до 26-ти, до края на седмицата, само 12 дози, което значи по 30 човека на ден. Сами разбирате, че това ще създаде напрежение и ще трябва да връщаме част от хората. Същия проблем имат и колегите общо практикуващи. Аз разговарях снощи късно с тях, които са в ДКЦ-то. От заявени заявка, примерно за 100 човека, са получили едва 20 човека дози. Така че проблема и с ваксините във Варна стои на този етап, но това е неритмичната доставка към РЗИ и Варна. Разбира се, сигурно е проблем на доставка въобще към България. Значителен ръст в темпа на вакцинация през последните дни. През изминалото денонощие са имунизирани 11 709 души, така общият им брой надхвърли 131 000. 27 952 са с две поставени дози. От вчера 25 мобилни екипа са на разположение на кметовете на отдалечените населени места из цялата страна. Над 300 души са се вакцинирали тази нощ в единствения за сега денонощен център за имунизации пред столичната болница Свети Иван Рилски. Поради факта, че съм работещ човек и ми е изключително неудобно през тези коридори, които са в останалите болници за вакциниране. И поради тази причина днес съм тук преди работа. 8 минути не боли, обаче е, нали, 8 минути списане на лични данни. Обаче, ако си много здрав, тя е мускулна инжекция, тогава боли. А такива, дето не сме толкова форма, не боли. Тази седмица се очакват още от одобрените за употреба ваксини. На 25-ти ще пристигнат още 12 000 дози от препарата на Модерна, а по-късно през седмицата нови дози от AstraZeneca, като още не са уточнени количествата. Информация за всеки град, къде може да се вакцинирате, ще откриете на BNT News BG. 1925 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 13 695 теста. Положителни проби са дали 14% от всички изследвани. Фейсбук е възстановил новинарското съдържание за потребителите от Австралия. Компанията е взела решението след като австралийските власти са се съгласили да променят спорния медиен закон. Той предвиждаше социалните медии да плащат на медиите за разпространение на новините им. От блокирането на новинарския поток за Австралия ще стане следващите дни, увериха от Фейсбук. В Съединените щати е задържана съпругата на известния мексикански наркобос Ел Чапо, Ема. Тя е заподозряна в участие в международен трафик на наркотици. Също така, 31-годишната Ема е обвинена, че се е опитала да уреди бягството на съпруга си от затвора. Ел Чапо беше осъден през 2019 година от американски съд на доживотен затвор. Очаква се в сряда задържаната да се яви дистанционно пред съда във Вашингтон. Още новини ще откриете на BNT News BG, в мобилното приложение, последвайте ни в социалните мрежи. Успешен ден!